Докато не хвърлиш в нивата, не никне. И там, където ни гостиха, ни поиха, свириха и хора ни показая. Ние, клуб за български народни танци от Извора, град София, хвърлихме. И сега ще чакаме, ще се грижим, за да поникне нашето чисто приятелство в името на фолклора. Това е поговорка от Царибродско, там където бяхме тази събота, там където проведохме отново изследователската си фолклорно-танцова среща от Извора на България, с тази част от Шопска етнографска област. Това са добри и чисти хора. Една такава среща действа като истински катарзис за нашите градски души. Надявам се да ви е добре тук при нас, да сме се показали като добри домакини, въпреки че в началото се наложи да ви изпълним. Аз съм виновен, аз извинявам се за това, че съм първа часовата Добре дошли в Цариброд, в културен център в Цариброд и се радвам, че имаме чест да сме в ролята на домакин на днешното събитие и да видим това най-хубаво нещо от Извора на България, което се отнася до фолклора, традицията, народните песни, танци и обичаи. Имаме гости от Пирот и ни разбират. А за Шпира, за този младеж тук, думите не стигат и не вършат работа. Тук се мълчи и се покланя до земя. Основата на това да се случи това хубаво събитие, Шпира Тричко, който няма да му казвам годините, но уникален пазител, живата история на Цариброд, от към фолклор и от към хореография и танци, най-вече хора. Хем музика, хем хореограф, двете едно, най-доброто, което може да ви се случи. А това пък е Албена, която пък е председател на Центъра за култура, така че тя е виновна пък за всичко останало, което изпитахте удоволствие с време си, не само. И как е това? Едно голямо благодаря отново. Напомниха ни, че можем да бъдем добри. Това ни показаха на това преживяване. Ще се виждаме и занапред, защото тази първа среща е само началото на нашия приятелски път. Благодарим на Центъра за култура в Цариброд, Димитровград, Сърбия и на Албена Милев и Сашо Костов. Ами това е само на един час от София, но оазис на гостоприемство, доброта и отзивчивост. Трудно е, но спираме да говорим.